Любопитно е, че изложбата излиза от традиционната рамка, като представя както двуизмерни творби, така и инсталации и интерактивни проекти. 40 са представените в нея творци от цял свят. Представени са много творби, интересни похвати. Като цяло сме се опитали да елиминираме на максимум по-традиционните похвати в изкуството. Можете да видите инсталации, както и видеоизкуство, както и по-концептуални творби, минавайки през съвсем различни похвати в скулптурата, рисунката, било то фотографията или графиката. Днес сте свикнали да виждате най-много фотографии в Стара Загора, затова този път няма нито една. Има едно видео, едно странно нещо в другия край, което подкарвам всички да не вникнат в процеса, защото има нещо скрито вътре. И там има два предмета също. И в общи линии това е за моите работи всъщност. Голяма част от нещата може би се нуждаят от обяснение, но има текст по тях, така че приканваме ги да прочетете. Тази вечер дойдоха изключително много хора, много различни, приятели, познати, на различна възраст хора. И имаше много хубави... Като цяло хората останаха с прекрасни впечатления от самата изложба. Изложбата е организирана от Френската асоциация Лофт с любезната подкрепа на община Стара Загора.